Уважаеми съграждани, обръщам се към вас, защото на 29 октомври Вие в качеството ви на избиратели сте призвани да изберете кмет на община Варна и членове на Общинския съвет на града. Амбицията ми за да участвам в тези избори е породена от желанието ми да превърнем Варна в модерен и удобен за живеене град. Град, в който съществува хармония както в околната среда, така и в отношенията между хората и особено на тези между хората и администрацията. Заради това ви призовавам на 29 октомври 2023 година да излезете и да гласувате, като подкрепите листата на алтернативата на гражданите под номер 24 и изберете преференция 140, с което ще ми дадете шанс да покажа това, на което съм способен. Благодаря ви за участието.